сега, драги гости, мала пауза! Цари, супер! Растур, дечки! Айде да бунем по една ракия сега. Айде. Много стъпаха да ни от. Айде. Знаеш шо? Ами нас ни оде да не ни одеше. Не маше това да бием сега кафене Растур. Има ли аеро това работа? Не ли видот? Ами, не ме викат мене за джабе перо, рамоникаш от цвърце. Перо, бе. Дедо, на тате татко му. Неговото име го носа ми перо, рамоникашот и цвърц. Плюси това да го ти си цвърцам я. Малко, да това се задоем се вика. И това работа. Не може всекой да я работе. Сега има много буляши, како и викат таму. А работят, ама не е това. Работят, шо работят они? Че ми свире туа и събере парите и чоде дома парите. Той ми тия пари. Я не работаме да за пари. Се знае туа. Я на свирка. После. Ако не на метнам 2-3, по него мърсам бръкот, джо да не е свирал. Не може ме тук така. Така ли бе? Така и Оли, сомене. Растур правиме секоя вече. Магдето туа. Растур. Магде. И не Без две не се будам. За девойчини или аз да учиме, виж, она не се знае башко ли е, женско ли е. Ним женски и она женски. Тераме Растур систем. Ама, мене и рамониката много ми помага. А това си вика, от времето ни фамилиарно, познати ни по народът. Инструментът ни бил надарен генетски леко, дарба ли, шо ли? Он джо не, Магдето после джо нема видено това. Мисля сега, ак да не го дужа много, ще си вика. Али това е, що си е квалитет, ти е квалитет. Нема тука промашай. Право. Има една друга работа. Има некои ми свират само, милна дъ. И на една чашка ракия нема съм да му парди и потроши. Нема, братче, шо и свири, сето се пие. Ама треб да играеш ракията, а ни не да играеме. Айде. А отмало играем ракията. Той не ми е джабе на цвърц турено. Не, това е тук така. Не да цвърцам ни со тати, со дедо, за днеме на време. Ручек време, ви ни отмали сме заедно. Кажи като се днеме за тата дедо. Туа тубата турена, ручко дори се прави, не баме тубата, а наметнаме. И после вака, джумбус. Не, дома ще не бил ни отмали така, това ще вика от климата ли, от шо ли е так, ще ли дое. И више си се преобразуеш, си се ствараш ка личност, ка особа и си тераме, а от живот, шо е най-убаво да тераш? Се знае, природна работа, ракия и тури, само тури. Ваше, тук како стоя туя работа, по една цигара да запалем и да опнем уж некоя песна ути више, ако се стемнуе. Ай по една. Будем по една. Поляснем ваше да... мали бе! Его, трето, а? Че биде. Уж 3 песни, 6 чи наметнеш. Ева кипера за ебанция. И после се знае. Цо пие. Друг цо пие. Не, това стана за кой? За перо. Келер! Де! Буни му по 2 ръки. Ние двете намо. Баче, после уши 3 песни одиме. Че име и за вас нещо да че име. Човек да ви запаламе. И пуще по-бързо, много сега ми папката само да го ебна. Беше убава ракията. Ама... Требе...
да държиш. А, например, ракията, ki ще возим от мал, на вечер, като ще легнам. Не една, не две, пет, като и редам до Сабайле и Сабайле терам, пана свирка. Не, си легнувам. Не, Перо Улав си легнува, како чека свирка. Не, трябва па да си извадат па. Магдата туа. Она не може много от девойче. И това друго е много надата, разчепката и се спие. Той ще се вика, удара таквото и не може. Така ли? Така е, ама Магдато, знаеш, шо мъжище е, Перо.